за напредъка и процъфтяването на нашето любимо социалистическо отечество, Народна република България. За много години, другарки и другари, скъпи братя и сестри, ако начело на страната не стоеше такава организираща и направляваща сила, каквато е нашата българска комунистическа партия, отражението на световната криза у нас щеше да бъде извънредно тежко. Да ни е честита новата 1980 година, скъпи другарки и другари, братя и сестри! На партийните конгреси. Стига състезание за бележки, малко състезание на кирките. Ще работят само един месец, но след това ще се гордеят с построения от тях програма. Приятно гледане, драги зрители. Вие гледате ли телевизия? Гледаме, да, разбира се. Харесва ли ви тя? Ми харесва ми особено някои програми, например всяка неделя. Често гледам. Вие имате ли въпроси? Въпроси възникват много, особено по време на предаванията, които гледам. Да? Например, според мен трябва да има по-често забавни предавания някакви. Може би повече трябва да се работи над културните предавания, които се излъчват. Специално на ЛИХ предаванията са много хубави. А някакви предавания не са много удачни. Кое не ви харесва в нея? Многото реч.